Полиция, ръца горе! Каква полиция? Що стака, що спега? Дай друга ръка! Полиция, ръца горе! Кой сте ви? Кой сте ви? Остави! Ръце на глава! Дай друга ръка! Влезли доле! Назад, назад, врати се назад! Врати се назад! Назад! Колеги полицайци, наистина ми е чест, че имахме възможност да видим на ден. Яхме да имаме капацитетите на МВР. Средства да ги големим за яхме на човечките. Това ще има ваква единица и може да се чувства влиянието на република. Честитки, благодарен да изслужите верно. И на тому, значи, конкретно сите систематизации и реформи ще се прави годиница за специални задачи.